книга, събужда се с радост и купнеш. Днес празник е на българската книга, която тъй обичаш и четеш. Създадоха я Кирил и Методий, светилник бедни тя през векове. Към свободата някога ни води, сега към нови истини зове. А слънцето възлезе след простора, градът ликува, люляци цъфтят. Ти тичаш на училището в двора, другарите ти дето се тълпят. Напред потегли с тях по знамената, издига я, приятел и бъди. С книгата днес твоя е земята, дори небето с чудните звезди. Има в годината един вълшебен ден, ден по-очакван от всички. Вълшебен ден, книжовен ден, блеснал в хиляди очички. Честит и светъл 24 май, ден на българската просвета, култура и на славянската писменост. Буквите, тези златни знанца от словото, с които посяваме нивата на нашето мислене, говор и писане, са като блещукащи звездици на небосвода, осветяващи пътят ни към истината, за повече мъдрост на умовете ни, за повече просветление на душите ни, за повече морални и духовни сили и красота в отношенията ни. Те пускат на Божи корени нашите очи, изплита сърцата ни разноцветен букет от думи на благодарност и чувства на възторг, вярата и надеждата в доброто. Пред празнична радост гърдите напира, сърцето ми детско едва се побира. Венци сме увили в божур пероника, с люляци бели и горска иглика. Че днес е празник, голям, всенароден, на двамата братя Кирил и Методий. Добре дошли, уважаеми гости, драги учители и мили деца! 24 май е най-светлият празник и на нашето родно училище, на българските учители, научни работници, просветни и културни дейци. Това е денят на българската книга, която озарявала и озарява ума и сърцата, с радост и светлина, с мъдрост и оптимизъм, с любов и преклонение пред всичко българско и родно. Много са имената, които можем да назовем този ден. Парад на възхода на националната ни култура, духовното израстване на народа ни. Празник на красотата, мъдростта и бъдещето на България, на грижата за здравното развитие на младото поколение. Преклонение пред българският учител, който поема крепката ръка на първокласника, за да го изведе чрез знанието и труда по житейския динамичен трудов път на родината. Равносметка за постигнатото и пропуснатото, за да бъдем утре по-силни, знаещи, можещи, по-настъпателни и борбени. Гордостта, че имаме такъв светъл ден, защитен с ума, сърцето и таланта на народа ни е и наш дълг. Да пазим чистотата на българския език, да умножаваме съкровищата на българската култура. Проглас на Светото Евангелие. Както пророците са предрекли, Христос иде да събере народите, защото е светлина на целия този свят. А те казаха, слепите ще прогледат, слушите ще чуят Буквеното слово, да познаят Бога както трябва. Заради това слушайте всички славяни, защото от Бога е даден този дар Божий за дясната част. Дар за душите, който никога не тлее, за онези души, които го приемат. Матей, Марко, Лука и Йоан учат всички, като казват: вие, които търсите красотата на душите, вижте, любете и радвайте се. А вие, които искате да отхвърлите безбройни грехове и да отмахнете тлението на този свят, за така да намерите райски живот и да избегнете от пламтящия огън. Служите сега с целия си ум, служите цял славянски народе, служите Словото, защото от Бога дойде. Словото, което кърми човешките души. Словото, което крепи сърцата и умовете. Словото, което подготвя да познаем Бога. Както без светлина не ще има радост за окото, което вижда цялото Божие творение. Но всичко не ни хубаво, невидимо, така и всяка безкнижна душа не вижда добре Божия закон, писания, духовния закон, закона, който открива Божия рай. Защото кой слух, който не чува тътена на
младенецата може да се отбуди от Бога, а как гноздите, които намиришат света, ще разберат Божието чудо. А устата, която не чувства сладкото, прави човека като камък. А повече от това, безстижната душа първа се явява от хората. А това всичко, ние, братя, като разбираме, даваме ви нужния съвет, който ще отлучи всички хора от скотския живот и походи. За да не би вие, като имате ум непросветен и като слушате словото на чужд език, да го чувате като глас на меден планет. И Свети Павел учи и рече: когато въздавам Богу твоята молитва, като съм изрекал 5 думи и всички други не разберат, отколкото 1000 неразбрани думи. Кой проче човек не разбира, кой не се приложи мъдрата притча, когато ми съобщава правите думи, че както гнието хваща плата и кара всичко да гние, да става потор от тора, когато няма своя храна, така всяка душа отпада от живота, когато няма Божий живот, когато не слуша Божието Слово. Голи са без книги всички народи, не може и да се борят без оръжие, противника на нашите души, и готови за плена на вечната мъка. А и вие, народи, които не обичате врага, а мислите да се борите много с него, отворете прилежно дверите на ума, като сте приели сега здравото оръжие, което коват книгите Господни, силно притискащи главата на лукавия, който прочие приеме мъдростта на тези писмена. Христос него говори: и вашите души препи Той винаги, и апостолите всички пророци. А които говорят словата на тези, ще бъдат способни да убият врага, принасяйки на Бога добра победа, очаквайки мръсната цвет на плата, животът на която е като сън, не падайки, но крепко стоящи, като са се явили пред Бога като достойни, стоейки пред ясна страна на Божия престол, когато с огън съди народите, радвайки се с ангелите вовеки, вече славяйки милостивия Бог, всякога вписани песни и възпявайки човеколюбец за Бог. Защото мува е славата, честа и хвалата Божия винаги, с Отца и Светия Дух, от всяка